Господи Исусе, събрали сме в Твоето свято име. Молиме Те, погледи милостиво към нас. Амин. Грешни, недостойни, безполезни слуги сме. Но Те молиме, Господи, да ни помилваш такива, каквито сме дошли. И да ни помогнеш да се променим. Амин. Да, Господи. Имаме нужда от промяна. Молиме Те, бъди милостив. Не допускай нито един от нас, сега когато ще вземеме от Твоята кръв и от Твоето тяло, да не дойде Божия гняв върху който и да е, защото знаеме, че сме грешни човеци, но разчитаме на Твоята милост и помогни ни да се променим. Имаме нужда от промяна. Имаме нужда от смирение. Имаме нужда да се покоряваме на Твоето Слово. Амин. Господи, смили се над нас. Моля Те да ми простиш и на мене, че ето сега трябва да се връщам, забравих. Трябва ще се върнем, но ще започнем и службата. И Те моля, Господи, Ти да ръководиш това събрание. Да парализираш всеки горделив, надменен дух, всеки опит на лъжливо пророчество, на лъжливо откровение, всеки опит на господаруване. Ние Те молиме, Господи, Ти да бъдеш господар от всички, ние да се смириме пред лицето Ти. Имаме нужда от смирение. Прости ни, Господи, и ни опази от осъдителен дух, да не се осъждаме един друг. Понеже Ти си казал чрез апостол Яков, братя, не се съдете едни други, за да не бъдете осъдени, защото съдята е на вратата. Ти си на вратата и да не би да пострадаме, като се съдим и едни други се укоряваме. Господи, всички до един сме грешни, но Ти дойде за грешниците и умря и страда, за да можем да вземем участие и да станем съучастници в Твоето тяло, църквата, но Ти предупреждаваш, нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Затова Те молиме да ни очистиш, да ни поръсиш Твоята кръв, да ни осветиш и да ни помогнеш, Господи. Молиме Те, бъди с нас и ръководи ни, слава да бъде в името Ти. Амин. Амин. Може да седнете, малко нещо ще поговорим, ще се помолиме за тази жена след малко. Като говориш за промяната, ми се припомни последния стих на първа глава Притчи. А който ме слуша, ще живее в безопасност и ще бъде спокоен, без да се бъде зло. Амин. Който слуша Господ. Може ли да предложим една песен? Сега искам няколко думи да ви кажа, след това има няколко песнарки тук и носете си песнарките. Носете си песнарките. Апостол Яков още казва, това ви го казах, само че малко по друг начин. Той тук пише в Православната, не се оплаквайте един от друг, за да не бъдете осъдени. Ето съдята стои пред вратата, пред тя да се оплакват. Защото съдът ще бъде безмилостен към оногова, който не е показал милост. Милостта бива похвалявана на съда. Трябва да се научим да показваме милост и да се смиряваме. Пророк Михей казва, казано ти е, о човече, какво иска Господ от теб. Иска три неща Господ. Да работи справедливо, да обичаш милосърдни дела и смирено да ходиш пред Господа Твоя Бог. Е това ни липса на всички. Смирено да ходим и всички много знаеме. Станали сме професори, много знаеме, много разбираме и много грешим. Аз ви казах, че няма да се обаждам вечерно време, обаче с нощи имаше към 20 души, които искат да говорят и хората имат проблеми, и то сериозни проблеми. Да се молиме за брат Станко, който е
в болница, нещо е станало и той е на 77 години човека и аз го осъдих за една работа, ядосах се, а той не е добре. И така, нека да бъдем внимателни и да не бързаме да обвиняваме, а и да не бързаме да философстваме и да се налагаме тук и да умуваме и да мъдруваме. Защото съдята е на вратата. Ще започне да ни пердаши, аз имах видени преди тая зала да дойде. Да дойдеме тук. Преди да дойдеме. Че съм е там на третия ред и от тая врата влиза царя. И той ще влезе и като ни намери тук един след друг, няма да стане брат Христос. Свали си ръката, няма да ви дам думата на двама. Разберете ме правилно. На никого няма да дам думата. Един от тук, он е от там и почвате тук и какво става пазар? Пазар! С цитати. И една жена казах това видение, майка ми е сънувала, че на Света Троица има чешма. И там хората пият вода от тая чешма, обаче при чешмата има кучета, псета, с библии в ръцете, в устата. Кучета с библии в устата. И та попитала ангелите, двама ангели се водили. Един ангел. Какви са тия кучета? Това са ония, които четат библията, и взимат стихове от Библията, за да хапят другите с стихове от Библията. Чувате ли ме какво говоря? Да. И когато го казах на Бачо Киро, жената на Бранко каза, това видение е на майка ти от дявола. И се разболя и падна и умря. От дявола ли? Защо четеме Библията? Да се хапеме един с друг. И да кажа, колко сме велики ние. Колко аз знам. Какво знаеш? Какво знаеш? Нищо не знаеш. Моля ми се, нема да се обаждате двамата, защото създава бъркотия тук и аз ви казвам, че някой ще пострада. И да доказваме колко сме прави. Колко сме прави. Всички до един сме грешници. Грешници. Грешни. И така, няколко стихове искам да ви прочита тук. Братя мои, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достославно, за това, що е добродетел, що е похвала, само за него мислете. Мислете само за тия неща. Защото какво става с нас? С нашето съкровище сърцето ни. Телевизията. Един мъж убил жена си, убил детето си, убил майка си и се самоубил. Това по телевизията. И това нещо идва в сърцето. След това един там изнасилил, не знам кой изнасилил, роднината си, оп, в сърцето. Това ли трябва да бъде в нашите сърца, на нашите християни? Това доброславно ли? Това добродетел ли? Това какво е? Пълниме сърцата си с боклуци. И след това почваме да ги изнасяме и да ги носиме тук, да казваме то така болнина. За това, що е добродетел. За това само мислете. Защото време е да почне съдът от Божия дом. Ако пък почне първо от нас, какъв ли ще е края на ония, които се не покоряват на Божието Евангелие. И ако праведникът едва се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се явят? Де ще се явят? Братолюбието да пребъдва между вас. Стреми се към правда, благочестие. Апостол Павел пише на Тимотей. Вяра, любов, търпение, кротост. Къде са тия работи? О, човече и така нататък. Сега искам това да ви кажа, вярвам, че от Бога, както си лежех, изведнъж започва да ми говори Святия Дух и казва, престани да мислиш за това, кой какво зло ти е направил. Спри и започни да мислиш кой какво добро ти е направил. И аз започнах.
да мисля. Първото нещо, което ми дойде на ум, аз го казах надолу във вторник, когато бех на 10 години с моя братовчет, който беше на 5 години, имаше един, и сега може би го има един насип, там в опор Средна гора, където мъчно се изкачват мъже, а ние, аз 10 годишен и братовчет и 5 годишни, тръгнахме да го изкачваме. Обаче стигнахме то около 200 метра, примерно това свлачище, и до средата стигнахме и на никъде, надолу още по-страшно. И стигнахме до края, но не можем да излеземе. Там стърчат корени е така и все едно от тук да се качиш тук. Не може, ние сме 5 и 10 годишни деца. И тогава дойде един мъж от военните, там има летно време от ЖП института, имат някакъв лагер, дойде един от войниците и избутани качини там на дървета и лека по лека слезнаха и аз отнесах кола, защото съм 10 годишен. Къде си повел това дете на 5 години? Абе, имаш ли акъл, бе? Имаш ли акъл? Господи, той е човек, дето ни избави. Ако е жив, благослови го. Ако е преминал, бъди милостив към душата му. Благослови децата му, внуците му, правнуците му, защото дойде и ни помогна. И ни избави. Какво ще има да прави ние две деца там? Ако се изтъркаляме надолу, свършено е това. И започнаха едно след друго в селя ми да идват неща, които аз съм ги сами помогнали хората в моя живот. И започнах да пиша. И цяла нощ съм го писал това нощеска. Да ви кажа колко души са ми помагали. А да видим ние на колко души сме помогнали. Да видим на колко сме помогнали. А не на колко сме приказвали и се препирали. 208. 208 души са ми помагали на мене в живота ми. Са ми направили добро. Направили са ми некакво добро. Върва по пътя за Варна. На 13-я километър един моторист спира до мене. Колелото е тук, тук е камъка 13. За къде пътувате? За Варна. Ма далече е, викам 13 км. Качваме се да се кара. Закачиме, по пътя се разговорихме, къде си на квартира, еди, къде си, закараме пред вратата. Сега ми се припомня на мене това. Това ли правим ние християни? Никога знам християнин ли е, мохамедан ли е, какъв е. Какъв е, защото говориме за арабите и за тия уния. Помних си след това. В Египет, поканени Майер, се казваше един младеж, поканени от тях на гости. Отиваме от тях на гости, е такава маса, е толкова големо клон от палма, цветница. На гостини, на пойни и ние си отидахме. И той човек е арабин. И сега обаждат, нема да говориш за арабите, те са бухлуци. Това е лъжа. Това е лъжа. В Египет има 8-9 милиона християни. Християни. Командировка съм в Одеса. С един приятел. Сидиме там на масата и вечера. Идват двама мъже и викат, може да седнем на вашата маса? Викам, масата е на ресторанта. Не, при вас да се. Може, заповядайте. Ами вие говорите нещо различно, да не сте грузинци. Викам, не сме грузинци, българи. Българи ли сте? Да. Тая вечер сте ни на гост. Ние, вика, сме таксиметрови шофьори и сме дошли да вечерам. Пираме, нема да работиме тая вечер. Качвайте се в колите. Закараха ни в един блок. Зър, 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 по всичките звънци. Имаме гости от България и те се надигнаха там из прозорците. Идваме! Качихме се на четвърти или пети етаж. Всеки носи някакво ядене, натрупаха масите, дигнаха децата, почнаха да играят. Имаме гости от България. Радват ни се хората и сега казват, тия хора са престъпници. Такива ли са? Ма аз няма да ги забравя, докато обрави пай и във вечността ще ги помня тия момчета. Таксиметрови шофьори.
Украинци. Украинци. И ще ги забравя. Нема да ги забравя. Това е положението. Моля ви се, внимавайте. И така, 208 души, които са ми помогнали. Които са ми помогнали. Които са дошли и са направили нещо добро за мен. Само в Лион, Панчо е тук. Дават ми дума. Аз почвам да говоря. Мир вам! Мир на Лион! Мир на Франция! Брати и сестри, така казва Господ, където да отидеме да казваме мир вам или мир на този дом или мир на това общество. Но този мир трябва да го пази, за да живееме в мир. Как да го пазим? Като се препираме? Като доказваме колко сме прави? Трябва да го поливаме това клонче, което гълъба на мира донесе маслинено, ама и да го посадиме и да го поливаме и да се грижиме за него. И тогава брат Жак се казваше пастор. Спри, братте. Сестро, стани, кажи видение. Ами имах едно видение, че един брат дойде, почна да говори и долете един бял гълъб, кацна вика на Албона, в устата си има се едно маслиново клонче, но беше с коренчета. И тогава брат Жак ме прегърна и ти кажа, брат Петре, получихме информация от България. При вас идва един лъже учител, лъже пророк, Петър Белев. Не го слушайте! И ние решихме да се помолим. Помолихме се и ето това откровение даде Господ. Техни да ги слушаме тия, дето те клеветат от България, или да слушаме Господ, който ни дава това откровение. Говори, брате! Оттам ме качи на колата с брат Памет, закараме там от тех, служи трапезата, запознаме с сина му, с снаха му, снаха му американка. Хубави хора, пиши кой те е посрещнал и те е нахранил, кой ти е помогнал, брат Жак от Лион. И тук такива хора са 208. Такива хора. В Шумен, Веско Лазаров, в Хармани, Роса, на друго места. Хората ни посрещат, приемат ни, уважават ни, почитат ни. Миналото събрание аз усетих тук, че вие не ме считате за нищо. Вие си се карате, брат Христов, с Димчо и мен не ме зачитат за нищо. И затова ви казвам, двамата ще мълчите и нема да се обажат. Нема да се обажат, защото ще изведете шамари. Нема какво да ми доказвате, че сте много правени. Нема праведен ни един. Само това искам. Брат Христов, прощавай, извинявай. За това, че ти казах, че си казал там, че ще седа парализиран пред това и ти си ми писал, че са ме носили на носилка, така ли беше? Така. Не е точно, не съм бил точен, но съм седнал и там съм проповядвал на носилка. Сега, искам и друго да ви помоля. Не дейте се унижава едни и други. Който съди брати, съди Божия дух. Защото и не дейте ми доказва, че сте много правилни. Защото ще ни разкрие Господ делата ви и тогава ще се види кой колко е правилен. Моля ви се, не се правете на светци. Не се правете на светци. Да не ви казвам, за някои хора, които са се правили на светци и Господ ми е показал какво представлява.
Моля ви. Друго нещо. Тук идва Славчо. Тук ли си Славчо? Той е човек да вие пред мен се занимава с магиосница. Сега е спрел да се занимава. Не се занимава с магиосница. Продава ви некои предмети там. Некои тежки предмети. Една шпилка, навита гайки на нея, некакъв предмет, тежък, кадмирана, лъскава. И нали, продава я там на една сестра за 10 лева. Моля ви се, тук не е Сергия. Тук ви казах, няма нищо да продава. И книги, и ако някой донесе, има библии, дават се безплатно. Книгите са безплатно. Песнарките по 5 лева искахме да събираме, даваме ги безплатно, няма ли да от 5 лева. Няма да забогатееме с 5 лева. Никой тук нищо да не продава. Защо? Знаете ли какво може да стане? Тая шпилка може да се пробие, да се напълни с живак и да се запечата. И да ти я продадат за 10 лева, ти ще я занесеш дома, ще си я сложиш тук до леглото, на стола и това запечатано вещество от топлината ще се изтопи, ще излезне живак и ще те отрои, ти ще умреш. Разбирате ли ми какво ви говоря? Нема да носите храната. Защото ми се каза на мен. Ясен сън ми каза полицай. Никаква храна нема да позволяваш да се внасят при вас. Защото в храната ви ще сложат наркотици. И ще ви обвинят вас, че храните хората с наркотици. Вие разбирате ли какъв план си правят нечестивците? И същия ден, на когато сънувах, на началника на КАТ са му сложили наркотик в... Какво беше? Сандвича. В баничка. Сандвича са му сложили. В баничката са му сложили на началника на КАТ наркотик. И сега Бог като ги дава тия работи, аз ви предам. Тук не има да носите никаква храна. Освен това, сега във вторник ми говорих за това, което кога мъжа и жената са нечисти и една сестра стана, няма да й казвам името, искам да изпадам греха си, искам да изпадам греха си и в хладилника си държи две шишета с кръв от мензис. Тая сестра, знаете ли какво е правила? И какво правят някои сестри? Извинайте, че ви го казвам. Ами прочетете си там в Левит. Пише кога мъжа и жената са нечисти. И Господ ще ги изтреби тия хора. Ще ги изтреби, защото не знаят какво правят. Нема да стане. Аз ви казах, 14 сестри изповядаха, че са правили бяла магия за любов. Взимат от кръвта си и хранат некои. Канат го на кафе и му слагат кафето. И го оскверняват. И този човек ще го нападнат зли духове, когато е осквернен. И тая, когато го е правила в съдния ден, ще гори в ада. И имам, аз съм забравил, но Димчо е запомнил, че аз съм казал и Господ ми е казал в сън. Всички жени, които са го правили, ще предам телата им на Сатана, за да се спасат душите. И те имат проблем. Имат психични проблеми. Имат други проблеми. И не ги изцелява Господ. Защото трябва да изповядат този грех. И сега, ако некой го е правил и го прави, или нещо, има някаква нечистота върху себе си, сега ми се обади един брат и ми е станал, нали? И така ми имам ли право? Немаш право! Щом си се нацапал, немаш право! Разберете ми, имайте страх, това е огън. Огън, който ще ни изповяде. Не идвайте нечисти тука. Добре, разбрахме се, извинявайте, нали долу им казах, че си замислих и казвам, Господи, че се оттегля, 90 години карам, де е митрополит ли е? Иоанн каза, ами когато човек е на възраст, вече
трябва да се оттегли. Като вижда, че не може да служи, да се оттегли и друг да вземе мястото. И аз се замислих дали не трябва да се оттегля. Обадиха ми се 5-6 души. Не, брат Петре, не се оттегли, моля ти се, оставай. Оставай, да не се разправя. Добре, оставам. Обаче ви моля тук да не се караме и да не го правим на пазар. И да не ми доказвате колко сте прави. Защото нема праведен ни един. Ама ни един. И сега, моля ви също така. По-младите, сестри, почитайте по-възрастните. По-възрастните сестри, учете младите момичета как да се държат и какво да правят. Вие сте задължени да ги научите, не аз да ги уча. Обажда ми се жена на 77 години, болна от рак. И аз се питам, ходила ли си на църква, която са била неразположена? Ами не съм знаела. А взимала ли си от Господната тръпа? Ами не съм знаела. И кой да ги каже? 50-ната църква. Варна, 50-ната. Не съм знаела. И затова ви казвам, не пипайте, когато сте неразположени жени. Ще пъшкате и ще се чудите къде ви е дошло. И така днеска Бог го допусна. Ето, забрави хляба. Забрави, много съм разсеян, забрави хляба, моля ми се. И с нощи около 20 души на телефона искат да говорят с мен. И като вземат думата, не могат да спрат. Наистина има много нужди. Има нужди и това са сестра Елия. Преболедувала е коронавирус. И е удара в лявото ухо. Не чува. Отива научен лекар и той казва, няколко души са преболедували и всичките ги удара в лявото ухо. Не знам какво става. Не мога да ви помогна. Да се молим и за нея. Друга сестра, Калина, след проболедуването от коронавирус, я удара в лявото око, не в окото. Не мога да виждам. Има поражения, едни върху други. Брат Станко в болница. Брат Станко ми се обади и ми каза една работа, и на следващия ден за една книга Кръвните братя на Исус, и аз му казах да изгори, обаждам му се на друг ден, го питам, изгори ли книгата, каква книга? Никаква книга не съм ти казвал. Аз се ядосах, викам, абе как може да не съм ми казал, бе? Вчера ми каза, и сега сестра, това жена му се обажда, брат Петре, не се сърди, Танко не е добре. Приеха го в болница. Бързаме да съдим, ама какви бързи съдии сме. Ама какви бързи съдии сме. И не мога да помни човек, забравя, 77 годишен. И затова ви моля, не бързайте, не бързайте. Полни, измъчени, страдащи. Панчо, готов ли си с това да го прочетеш? Не го нося, не го нося, но не го нося сега. Не го носи сега. Добре. Добре, сега имаме малко да прочетеме. Малко да прочетеме и затова ви може сега не се и на тете, нали? И не дайте да правите демонстрации от една и от друга страна, нали? Че ние тия песни, дето не ги знаем, няма да ги пеем. Ние си имаме нашите песни и ние искаме нашите песни. Добре, пейте кой искате, ама трябва да се научиме и тия песни, дето не ги знаем. Защото тая песен, дето Димчо я пя тук и Гери миналия път, нощно време се събуждам и мелодията ми е в главата. Какво означава това? Означава, че Господ иска да я науча тая песен и да я пея, защото ме е угодно. С любов и милост ме призва. С любов и милост ме призва. И тая песен трябва да се научи. От друга страна. Не може само тая песен да пеем и само такива песни. Ще пеят и песни, които хората ги знаят. Защото не може да лишаваме 60 души сега да не пеят, само Димчо и Гери и аз да пеем.
Нали, и те трябва да пеят, и те трябва да хвалят Бога. Обаче тая песен, като се пее, намерете си песнарки, вземете си и носете си песнарките. Да ви купим ли по една чанта, е такава чанта, да си носите песнарките. Некои се инатат, не, ние искаме от другите песни, дето са напечатани. Нема да ви дадем другите песни. Другите песни там в църквата, в другата църква. И така, една песен ще каже Димчо и... 6-7-2. Не, сега не. Една песен ще каже Димчо и Марето, която не я знае. Но да я научим. Другите аз ще ги казвам. Първа песен, да се изправим. Хвалете с Восток, небесния цар, Възпейте, любящи нас Господа, Той мощен бранител е крепък наш щит, свален е препасан с величие обвит, Той може се езика си сказа, чудесната грижа Твоя за света. Държая се грижа, зората трепти, от оси тя блика в росата блести. Кажи една песен, Маре. 723. На когото сега съзирам, е истина страдален се мъчи, около него всякъде се чува страшен вид на ярози хуй. Синкога обърна,
118. О, Спасителю благ! Мисля, че всички знаят. О, Спасителю благ, що с мене е пред Теб, да ми помниш ли във всеки час, всеки час и минута Ти мислиш за мен, град и град. Твоя глас, всеки час и минута Ти мислиш за мен, свят и град чувам сам Твоя глас. Ако в трудности тук сатана поведи, ако нямам на сили горна, знам, че Бог е пред мен, Той с мощта смири, мен греха с мощната си ръка. Знам, че Бог е пред мен, Той с мощта смири, мен греха с мощната си ръка. Ако вярата в мене отпадне съвсем и в борбата отпадна духа, и тогава подкрепа пак има за мен и изчезна от мене страха. И тогава за чудните Твои дела. Ще живея с Тебе напред, ще вървя, ще въздавам на Божа хвала. Ще живея с Тебе напред, ще вървя, ще въздавам Ако вярата в мене отпадне съвсем и борбата отпадна в духа, и тогава подкрепа пак има за мен и изчезва от мене страха. Брат Христо, кажи една песен. 490. Да, знам, тая е твоята любима песен. Слушам за Христа и гуляло сърце и ще на небу с Христа Спасителю Христе. Sa
Сила на опана
Стигнахме до 6 глава. В тия дни, когато учените се умножаваха, произлезе между елинистите ропот против евреите, задето вдовиците им не били пригледвани при разпределяне всекидневните дажби. Тогава 12-те апостоли, като свикаха цялото множество ученици, казаха: не е добре ние да оставим Словото Божие и да се грижим за трапези. Затова, братя, погрижете се да изберете измежду вас 7 души с добро име, изпълнени с Дух Свети и с кротост, които ще поставим на тая служба. А ние постоянно ще препътваме в молитва и в служба на Словото. Това предложение се понрави на цялото множество и избраха Стефана, мъж изпълнен с вяра и Дух Святи, Филипа и Прахора, Никанора, Тимона, Пармена и Николая, прозелит от Антиохия, които поставиха пред апостолите и те, като се помолиха, възложиха ръце на тях. И тъй Словото Божие растеше, и броя на учениците се уголемяваше твърде много в Йерусалим и голямо множество свещеници се покоряваха на вярата. А Стефан, изпълнен с вяра и сила, вършеше големи чудеца и лидби между народа. Като останаха някои от синагогата, тъй наречена синагога на либертинци, и от тая на киринейци и александрийци, и на тия, що бяха от Киликия и Асия, влязоха в препирня с Стефана, ала не можеха да противостоят на мъдростта и духа, с който той говореше. Тогава подучиха някои човеци да кажат: чухме го да говори хулни думи против Мойсей и против Бога. И подбудиха народа, стареите и книжниците, и като го нападнаха, грабнаха го и заведоха го в Синедриона. И представиха лъжливи свидетелства, които казваха: тоя човек не престава да говори хулни думи против това свято място и против закона, защото го чухме да казва, че той Исус Христос те разруши това място и ще промени обичаите, що ни е предал Моисей. И всички, които седяха в Синедриона, се вгледаха в него и видяха, че лицето му беше като лице на ангел. Амин. Може да седнете, виждате, че и тук има препирни и разправи, защото има християни, има лъжехристи. Сега, извинявайте, ще станем и ще се помолим за този човек. Къде е светла? Тук излезахте. Тук ли сте? Ела. За изцелението на Пламен, Стойчев, кръстен от хронично обострен белодробна болест, бронхопневмония, сепсис, от един месец вече е в ВМА, в отделение реанимация, в клиника за интензивна терапия и е интубиран. Интубиран. Капацитетът на кислорода е малък и не може да диша самостоятелно. Включен е на апарат. Казва, че не се подобрява. Казват, че не се подобрява. Вярваме, че ще се оправи. Молим се постоянно за изцелението му. Пламен
Той не вкръсте. Моля ви се, нека да се изправи всички и да се помогне за Пламен. Господ да се смири на този човек. Дреха носите ли? Брате, сери, молен да се помолите за изцелението на възпален слух от нерв на лявото ухо след прекарана вирусна инфекция. Сестра Елия. Добре, ще се помолим и за сестра Елия. И за сестра Калинка, пък възпаление на източе лявото око. При едни има нападение на очите, други на ушите. И аз имам възпаление на дясното око, тая бронхопневмония. Господи Исусе, издигаме тази дреха и те молиме да се смириш на този човек, на който не му стига въздух. Пламен, ти знаеш неговия живот, Господи. Ако е съгрешавал, а е съгрешавал, защото ние знаем, че няма праведен нито един. Единствен ти си праведен, Господи. Прости му греховете, помилвай го. Ако е извършил смъртен грех или смъртни грехове, дай му възможност да ги изповяда на някой, на съпруга или на някой друг, за да бъде развързан и освободен. Молиме те, Господи, да го освободиш от всяка клетва, проклятие и заклинание. А ако върху Пламен са изговорени думи на магиосничество и дух на смърт, на прокоба, разруши тия думи, унищожи ги и направи ги нищожни. Ако върху Пламен има наследствена обремененост от баща му, от майка му, от баби и деди, моля те, Господи, да покриеш тази наследствена обремененост със Твоята кръв. Ако има кръвнина в неговия род и убит невинен човек, покри тази кръвнина със Твоята кръв. И молиме те, Господи, и цари Пламен. Освети тази дреха, Господи. Освети тази дреха, Душе Святи, и те моля да я придружаваш. И когато бъде поставена върху гърдите на Пламен, или върху тялото му, където иде, моля те да мине силата на изцелението на Божия Дух от тебето на главата му до пръстите на краката му. Изцели белия му дроб. Да заработи белия дроб, да може да диша, да му стига въздуха. Господи, помилвай го. Смили се за Пламен, Отче Свати и Праведни. И погледни на Пламен през кръвта на Господ Исус Христос. През Голготският кръст. През жертвата на Божия агнец на Голгота. И смили се над Пламен. Помилвай го, Господи. Моля те, смили се на този човек и помилвай го и дай изходен път да се върне в семейството си. Моля те, помилвай Пламен, Господи, и запиши името му в книгата на живота. Благодариме ти, славиме те и те величаеме. Сега те молиме за сестра Елия. Господи, изцели я. Изцели лявото и ухо в резултат на това вирусно заболяване, тая вирусна бронхопневмония. Моля те и за Елия, каквото е съгрешила от малко детенци до този момент. Моля те, пораси я с твоята кръв и прости греховете й. Ако има наследствена обремененост, покри всичко с твоята кръв и освободи от наследствена обремененост. Ако срещу Елия са изпроведени клетви, изговорени клетви, а възможно и аз подозирам такова нещо, моля те тези клетви да бъдат разрушени, унищожени и тя да бъде изцелена. Слава Тебе, Господи, помилвай я. Милост за Калинка, Господи. Милост за Калина Божия. Милост за Калина Божия и целия. И целия очето, окото и Господи. Изцели окото на Калина. Господи, ако има и там наследствено обременено, покри всичко с Твоята кръв. Господи, нейния баща си премина. Той си изповяда, призна, че се е клел да бъде верен на партията.
Господи, аз вярвам, че Той си отиде при Тебе, защото Те прие от сърце и се изповяда. Ако има наследствена обремененост върху калина, покри с Твоята кръв. Изцери я и помилвай я, Господи. Изцери окото й. Изцери очите й, Господи. Мили си за калина. Молиме Те, мили си над нас грешните и помилвай ни. Бъди с нас и ръководи ни. Господи, молиме Те сега, мили, от сърце на сърце, от глава на глава, и изцерявай, и освобождавай насилваните от дявола. Премахвай главоболия, изцерявай уши, изцерявай очи, изцерявай диабет, изцерявай сърца, изцерявай бели дробове, изцерявай трахеи, изцерявай гърла, изцерявай синузити, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай психични отклонения, изцерявай Господи Исусе Христе, Сине Боже, всяка болест и всяка немощ в телата и душите ни, освобождавани от всяко насилие на противника. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, славим Ти, величаваме Ти, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Амин. Амин. За този човек пламен. А? За човека пламен. Тик-така часовник. Добре ли? Тик-така часовник има време. Еми и така е. Тик-так. Има една жена, която миналия път се молихме от рак болна. Пропуснах да кажа, че видях една бяла гъска. Не знам какво ще рече. А, брат Патрико, аз ще отида да взим хлеба, защото съм забавил. Поговорите за апостол, за дякон Стефан. Днес е деня на свети Теодор Тирон също. Еми да, поговори. За... може да, няма проблем. Добре. Ето, брати и сестри, в този ден дойдохме до текста от Деяния на апостолите за светия апостол архидиакон Стефан. Ние малко знаем за него, освен в това време, в което чуваме и този разказ от писателя Лука, писател и лекар Лука. Но няколко думи можем да чуем за него, както и в днешния ден също се е прославил един Божий угодник, който като църква празнуваме по-късно, обикновено в мартинските дни. Това е светия Теодор Тирон, тъй като той 50-ти години след своето мъченичество се проявява, като се представя на архиепископ на Ерусалим, представя се и съобщава нещо, което е извършено, поръсване на всичката храна, която е на пазара, е подосена с кръв от идолски жертви. Това е направено умишлено, за да се осквернят всички християни в надеждата си скоро да взимат причастие, но да са се хранили с такава храна. По тая причина този Божий угодник се прослава в деня, в който той се явява по Божие наставление, явява се да помогне на християните да ги предпази от това, което е било опасно да извърши. А ето сега за свети архидиакон Стефан можем да чуем още няколко дни, да няколко думи. Ние чуваме от текста, че архидиакона е изпълнен, той е наречен архидиакон, защото е бил предводител на дяконите.
така са определили за него апостолите, тъй като той е бил изпълнен със Светия Дух, вършил е чудни неща. Също по негови молитви са оздравявали множество болни. Но основното, което е трябвало да изпълняват там в църквата, това е било да се грижат ревностно и справедливо, да подават на всички, които имат нужда от помощ. Всички, които са сираци, бедни, вдовици, да бъдат обгрижени и то по такъв начин, че апостолите да не се занимават с това, а да могат те да основно да гледат Словото Божие и да молителстват пред народа. Явно чухме от текста, че не могло да му противостоят, обаче злобата им наделяла и те го хващат и го завеждат в Синедриона и почват да го обвиняват абсолютно неправедно, обвиняват го в измислени провинения. Той започна, не се защитава, а започва да говори какви грехове са извършили същите тия обвинители и доказва, че те непрекъснато нарушават закона. Също говори и за това как са постъпили с Господ Исус Христос, защото една голяма част от тях са същите свидетели, които лъжливо са свидетели срещу Господ. Припомнил различните благодеяния на Господа към еврейския народ, как той го избавил от египетското робство, как го запазил сред пустинята и го е водил и му е давал храна и го е устроил и вода и много други неща. Пращал му пророци и проповедници, които възвестявали за Христос и подготвили неговото идване. Как Божия народ, макар и Божий и избран, как е нарушавал Божия закон, как е избивал пратените при него пророци и най-после е изпълнил мярката на своите престъпления с разпъването на Христос. Тогава Стефан казал: твърдоглави, необразени по сърце и по уши. Вие всякога се противите на Светия Дух, както бащите ви, тъй и вие. Те убиха ония, които предвестиха идването на праведника, чието предатели и убийци станахте вие. Тези думи възбудили яростта на слушателите, скърцали с зъби, сърцата им се късали от злоба, а Стефан, изпълнен с Дух Свети, прекъснал реща си, защото видял на небето това, което Господ приготвя за него. Божествено видение, радостно извикал: ето виждам небесата отворени, Сина човечески да стои отдясно на Бога. Тогава всички единодушно се нахвърли върху него и като го измъкнали вън от града в Йосафатовата долина около Кедронския поток, започнали да хвърлят камъни върху него, а той се молил и казал, знаете в текста: Господи Исусе, приеми духа ми, а и същевременно се молил: не им зачитай на тия хора този грех. По този начин той предал душата си на Бога, но нито неговата кротост по време на тия мъчения, нито трогателната молитва за тези, които го убиват, не укротили убийците. Те дишали злоба и гняв. От всички най-вече се ожесточил един момък, ние го знаем кой е този момък, който в този момент е пазил дрехите на другите, които хвърлят камъни по него, защото явно тия дрехи им пречели да бъдат енергични, пречели им да взимат камъни. Този жесток гонител на църквата Христова по-късно, знаете, бива просветен по Духа Божий и става най-твърд и ревностен проповедник на истинската вяра. Бива готов и в много случаи пострадва,
за Господа и за вярата, като разбира се много пъти в своите защити, когато го обвиняват в едно или в друго, много пъти той разкрива греха си и съжалява и се покаява за това, че е гонил Христовите люди и църквата. И ето, такава е съдбата на Стефан. А сега, понеже днешния ден 17-ти, затова ви споменах за Теодор Тирон, не защото се явява един от патроните на всички, които имат подобни имена. И затова, защото съдбата му е особена. Особена е, тъй като той е бил военен. Как е служил той като военен, без да нарушава Божиите закони? Как е служил с смирение, а е трябвало да бъде защитник на държавата? Теодор Тирон е живял по времето на двама ужасни гонители, не само на християните, но преди всичко са известни в историята. С това големи притеснители на множество народи. Теодор е служил в град Амаси, Малазийска област Понт. Полковия командир поискал да принасят войниците, понеже е разбрал за тия разпоредби да бъдат преследвани християните и как да бъдат проверявани. Решил, че трябва всички негови войници да пренесат жертва на божествата. Но когато дошъл реда на Теодор Тирон, той заявил, че е християнин и няма да извърши такава жертва, да пренася на идолите жертва. Началника на тая войска и на града го убеждавали, а и другите началници, тъй като го познавали колко е храбър той и колко съвестно изпълнява задълженията си, да се покори. Но Теодор не желал да извърши това, като непрекъснато изповядвал Исус Христос като Бог Всевишни. Началниците го оставили известно време, надявайки се, че той ще се вразуми и ще се покори на тази воля. Но той, без да се бои от всякакви опасности, гръмко славял Бога. През това време продължавали строго да преследват християните и да ги принуждават по този начин да принасят жертви на идолите. Онези, които не искали да изпълнят това, били затварени в тъмница. А Теодор ги съпровождал, той тогава още не бил затворен. Оставили го известно време, но той ходил при тия християни, които биват затварени, ги окуражавал. И непрекъснато им говорил да не отпадат духом, да се държат и че е важно, че служат на истинския Бог. Една такава нощ, движен от ревност към истинската вяра, той минавал покрай един от главните идолски храмове в този град и там вътре имало жертвени огньове и това той просто взел от огъня и запалял храм. Позволил си такава дързост, запалял храма, някои обаче езичници го забелязали, донесли за това на градоначалника, те веднага го викнали. Без много страх той казал, признал си, не се е отричал от това, което извършил, и управителя заповядал да го бият, заплашил го с още по-жестоки мъчения, ако не се подчинява на царската повеля да принесе жертва. Тогава Теодор спокойно му отговорил, че не се бои от мъки. Мъките, на които ти ме подлагаш, за мен не са мъки, защото имам пред себе си Господа Исуса Христа. Ти не го виждаш, защото не гледаш с духовни очи. И тогава управителя заповядал да отведат Теодор в тъмница, а вратата и тъмницата да заключат и да запечатат, защото не искал никой да прихожда към него, а възнамерявал дори да го умори от глад и липса, може би, и на вода. Но, докато през нощта се молил,
му се явява Господ Исус Христос и му казва: «Дерзай, Теодоре, аз съм с тебе, не приемай земна храна и питиета, за теб ще има друг живот, безкраен и вечен, с мен на небесата». Укрепен от чудното видение и изпълнен с неизразима радост, Теодор започнал с песни възторжено да слави и благославя Господа, а стражите, като чули пеенето, приближили до прозореца, обаче видяли, че около Теодор има множество юноши с бели дрехи, които пеят заедно с него. Между това и печата, и всичко около вратите е било заключено, затворено и подпечатано. Те били удивени и ужасени, побързали да уведомят за това управителя, който дошъл до тъмницата, като чул това пеене от множество гласове, помислил, че при Теодор са влезли други християни, но бравата и печата били неповредени. Тогава той решил да влезе в тъмницата, влязал и намерил само Теодор. Ужас обхванал всички. Управителят бързо излязъл и на другия ден отново повикал Теодор на съд: «Принеси жертва на боговете и ще получиш големи дарове и почести». Теодор дигнал очи към небето, прегръстил се и твърдо отговорил: «Предай ме и на огън, и на зверове, и терзай тялото ми, както пожелаеш, с най-жестоки мъки, докато има в мен живот, няма да се отрека от името на моя Христос». И така оттам нататък започват изтезания от най-различен характер: куки, рязане, стъргане, пробиване. Той бил абсолютно непоколебим. Често възкликвал: «Ще благославям Господа във всяко време, хвалата за Него е винаги в устата ми». Имало е още спирания и разговори и опити. След като го запитали няма ли да се откаже, въпреки всички тия мъчения, той е отговорил на управителя: «Не се ли боиш ти от Бога, който ти е дал власт и сила? Чрез Него царе царуват, а ти искаш да се отрека от истинския живия Бог и да се поклоня на бездушния камък». И така оттам нататък казва: «Аз желая да бъда с Христос». Тогава управителя издал за Теодор следната присъда. Теодор, който не се покорява на властта, на славните царе и на великите божества, вярва в Исус Христос, който бил разпнат при Понтия Пилата, трябва да бъде предаден на огън. Тогава слугите на управителя донесли дърва, направили клада, разпалили огън и след това те довели Теодор, за да бъде изгорен в кладата. Теодор се прекръстил, мъжествено се качил сам на кладата и с молитва и славословие предал на Бога душата си. Една християнка на име Евсевия взела останките на този мъченик, погребала ги от дома си в град Евхаита и всяка година извършила споменаване за него. И след това следва този разказ, с който започнахме, след 50-на години, какво се е случило, когато Юлиан Отстъпник, тогавашният император, е решил да се погаври с християните и така извършил такова едно поръсване на всички храни по пазарищата там, които са били в престолния град. По тази причина, първата седмица на Великия пост е по-строг пост и в нея се употребява жито и мед. Да знаете откъде произлиза. От това събитие, което Господ праща св. Теодор Тирон като ангел да съобщи на архиепископа и да му каже: тези, които нямат, има добри запаси от пшеница и от мед. Тези, които нямат храна в къщи, с която да изкарат тая седмица, и действително всички споделили, християни споделили храната си, основно са се хранили с такова жито. Знаете, че в такива моменти се предлага такова едно подсладено жито,
Вярно е, че по-лесно е да го подслажат с захар, но в древността е било с мед. И оттам произлиза това познато употребяване на постно варено жито. Ето такива Божии угодници. Ние предните дни имахме да споменем още някои. Аз само ще им кажа имената, защото някои от тях няма да ги четеме, тъй като предполагам, че всеки момент брат Петър ще се върне. На 14 февруари се отбелязва един ден, в който има мъченици, но и е преминаването на свети Кирил Константин Философ. Знаете го кой е? Той е, да, той е брат на Методий, които са създали глаголицата, т.е. те са се погрижили за нашите народи, нашите, казвам, тия народи, някъде ги наричат славянски, но тези народи, които са родствени с българите, не случайно биват използвани точно тия двама брата, защото те са от български происход. И е известно, че тези народи, всичките на север, са родствени с българския и имат нужда от тяхно собствено писмо. До тогава те са имали различни писмени знаци, а тук идеята е била да има едно такова обединително писмо, което да бъде използвано, и то се получава в по-късния етап вече, когато техните ученици започват да работят и на основата и на глаголицата, и на гръцката азбука, и на латиницата създават всъщност нашата азбука, и на древните български знаци създават нашата азбука, която е призната в цяла Европа, наравно с латиницата и с гръцката азбука. Да, това е за 14 февруари. На 15 февруари се отбелязва един Божий угодник, който го четем в посланията на Светия апостол Павел. Това е Унисим. Унисим е този, който е бил роб някъде. Той се е почувствал нещо смутено, неправдан и така нататък, и отива пред апостол Павел, повярва и така, и започва да служи при него много старателно. И когато Светия апостол пише едно писмо до Филимон, мисля, че беше, когато пише до него, той се застъпва за Онисим и казва, че ще му го прати с надеждата Филимон да го освободи. Ето за този Онисим става дума тук в едно житие, така почти две страници. И така, общо взето, това са тези Божии люди. Малко преди това, в 11 февруари, имаме, да, и 10 също, но 11, брат Петър е разказвал за него, няколко пъти споменал, е всъщност за Георги Софийски. Това е един мъж, който се е противопоставил. Те са една цяла поредица. И Георги Софийски, тук е Георги Софийски нови, и Свети Николай Софийски също. Свети Николай, това са около годините 1515-1555, в един много, не много голям диапазон време, в което те са просияли, защото в това време е имало множество, и забележете интересния момент. Не са били преследвани толкова от турци, колкото от мохамедани, по-мохамеданчени българи, които ревностни такива искат и други да станат като тях, и тръгват и преследват млади хора, хубави момчета, които имат занаят, които знаят какво правят, но са християни.
и те по всякакъв начин ги преследват, за да ги направят мохамедан. Този Георги е бил само на 18 години, когато започват да го тормозят, да стане даже еничар. Но, както и да е, основното проявление в това е, че той по никакъв начин не се съгласява, въпреки че е толкова млад. Между другото, тук при него е характерно това, че опитват да го изгорят по същия начин, както свети Теодор. Обаче, нищо подобно не се случва. Той е невредим. Горят го, всичко изгаря умишлено, искат да го затрупат даже с кучешки трупове и разни други, да не се разбере един вид християните да не могат да му вземат мощите, а да бъде някаква смесица от изгорена плът, кости и друго такова. Нищо на него, на неговото тяло, нищо не той предава на Бога душата си. Обаче тялото му остава невредимо. Множество дървета изсипват там, какви ли не опити правят и не успяват и не успяват. И християните в един момент успяват да много са искали да го изгорят на прах, но не могли. Християните успяват да вземат тялото и ще ви кажа, че дори с разрешение на кадията е станало това. Това е местния съдия, градския съдия е разрешил те да вземат тялото, защото в крайна сметка никакви опити не са успели то да бъде изгорен. Свети Георги ли? Свети Георги. Свети Георги Софийски. Тогава е имало една църква, мен ми е малко трудно да кажа къде точно се е намирала. Централна е била, близо до улица Съборна, значи Света Неделя, е между Света Неделя и някъде по това протежение на улица Съборна, където на времето беше Детмак, по посока градинката с Народния театър. Някъде там се е намирала тази църква, Света Марина, там успяват да го погребат, Свети Георги Софийски нови, и един свещеник Пейо, който е бил свидетелствал там, изписва житие и в акростих на песнопенията за Георги си полага името, той се подписва по този начин. На времето в тази древност така са се подписвали авторите на различни писания, като се слагали в самите стихове на първите буквички се слагали своето име. Така, например, Константин Преславски се е подписвал, много интересно, Константином Попом. Той даже е заявявал, че е писал този текст. Малка част от неговите мощи сега се намират в Драгалевския манастир. Така го знаете това, Свети Георги Софийски нови, в Драгалевския манастир може да бъде открит част от него. На улица Цар Симеон, между Опалченска и Христо Ботев, Свети Николай Софийски. Там ли е мястото, където е горено? Там е мястото, където е ударен Свети Николай Софийски с някакво огромно или дърво, или камък по главата, Свети Николай, който е бил обощар. Макар че не е бил осъждан да бъде екзекутиран. Има апарат и четам, да. Отделно се чакат в градинка. Да, така е. Там се води, че е гроба му, въпреки че е погребано там, тая малка част от тила му и врата му с мъничко коса, която е отхвърчала, имало едно момче, което му е поръчено там да вземе нещо от него, защото е било ясно, че ще го раздробят на парчета. И това момче е успяло да вземе нещо и е погребано там на това място, където се води, че е неговия гроб. Останали части от него няма. Това е. Това е за Свети Николай Софийски. Ако имате желание да почетем някой друг псалм, преди да дойде брат Петър. 107. Добре. Аз бих прочел и 109. Ето ние сега имаме необходимост да се настроим, да се приготвим за
една такава служба, която е специална и същевременно изключително отговорна. Да се приготвим, да приготвим сърцата си и да приемем Господа. Не само телесно, а и духовно. И затова, ето, това е един такъв псалм, а и други такива има. Готово е сърцето ми, Боже. Готово е сърцето ми. Ще пея и ще възпявам в славата. Събуди се, псалтирю и гусло. Ще стана рано. Ще те славя, Господи, между народите. Ще те възпявам между племената. Защото по-високо от небесата е Твоята милост и до облаците е Твоята истина. Бъди превъзнесен по-високо от небесата, Боже, Твоята слава да бъде над цялата земя. За да се избавят Твоите възлюбени, спаси ме с Твоята десница, послушай ме. Бог казва в своето светилище, ще възтържествувам, ще разделя Сихем, ще размеря долина Сухот. Мое глад, мое Манасия, Ефрем е крепост на главата ми, Юда е мой скиптър, Моав ми е умивалница, върху Едом ще простря обувката си, над земята филистимска ще възклицавам. Кой ще ме въведе в укрепения град? Кой ще ме доведе до Едом? Не ти ли, Боже, който ни отхвърли и не излизаш, Боже, с нашите войски? Дай ни на помощ, дай ни помощ в утеснението, защото човешката защита е суетна. С Бога ние ще проявим сила, Той ще сломи враговете ни. И ето още един рече: Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, докле туря Твоите врагове подножие на нозете ти. Жезъла на Твоята сила ще ти прати Господ от Сион. Владей между враговете си. В деня на Твоята сила народът ти е готов със своето благолепие и с отроба преди денница, като роса е Твоето рождение. И с отроба преди денница, като роса е Твоето рождение. Кле се, Господ, и няма да се разкае. Ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков. Господ е Тебе отясно, Той в деня на гнева си ще порази царете, ще извърши съд над народите, ще изпълни земята с трупове, ще струши главата, що владее в широката земя. По пътя из поток ще пие и за това ще дигне високо главата си. Това е 109-ти псалм. Кой е 109? Да. Блажен е оня човек, който се бил от Господа и който крепко обича Неговите заповеди. Неговото семе ще бъде силно на земята, родът на праведните ще бъде благословен. Изобилие и богатство има в неговия дом и правдата му пребъдва вечно. Тъмнина изгрява светлина на правите, тя е блага, милостива, праведна. Добрият човек се смилява и назаем дава, в съда той ще даде твърдост на думите си. Той няма да се поклати до века, в вечна памет ще остане праведника. От лоша мълва няма да се оплаши, сърцето му е твърдо, уповавайки се на Господа, сърцето му е крепко, той няма да се оплаши, кога погледне враговете си. Пръсна, раздадена сирома си, правдата му пребъдва вечно, неговия рок ще се възвеси в слава. А нечестивецът ще види това и ще се ядосва, ще скърца с зъби и ще се стопи. Желанието на нечестивците ще загине. Повярвах и затова говорих. Силно съм съкрушен. В моята необмисленост си казах, всеки човек е лъжа. Какво да въздам Господу за всичките му благодеяния към мен? Чашата на спасението ще приема и името Господне ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред Неговия, целия Негов народ. Скъпа е в очите на Господа смъртта на Неговите свети. Господи, аз съм Твой раб. Аз съм Твой раб и син на Твоята рабиня. Ти щупи моите окови, Теб ще пренеса хвалебна жертва и името Господне ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. В дворите на дома Господен посред Теб, Йерусалиме. Алилуя! По-добре да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на князе. По-добре да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на човек. Отворете портите на правдата и ще вляза в тях и ще прославя Господа. Ето портите Господни, праведните ще влязат в тях.
Славете, че ме послуша и стана мое спасение. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, стана глава на ъгъла. И това е от Господа и е дивно в очите му. Нашите очи, очите ни. Той е ден на Господ сътворил, да се надяваме и да се развеселим в Него. Господи, спаси ни. Господи, помогни. Благословен, който иде в името Господне, благославяме ви от дома Господен. Господ е Бог и ни усия, връзвайте с въже жертвата, водете я към роговете на жертвеника. И ето докъде стигнахме, до такава една жертва, за която ни е срам да говорим, че сме извършители и ние на това жертвоприношение. И ние сме извършители. И ние наранихме Господа. Защото иде нашия Бог и не в безмълвие, пред Него всепояждащ огън и около Него силна буря. Отгоре Той призовава небе и земя, за да съди своя народ. Съберете при мен моите светии, които при жертва са встъпили в завет с мен, и небесата ще прогласят Неговата правда, защото Той е съдия, е Бог. Слушай, народе мой, аз ще говоря, Израилю, ще свидетелствам против тебе. Аз съм Бог, твой Бог. Не за твоите жертви те укорявам. Всички тия всесъжения са винаги пред мен. Но принеси жертва Богу хвала, отдай на Всевишния твоите оброци. Призови ме в скръбен ден, аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. А на грешника Бог говори: защо проповядваш моите наредби и влагаш в устата си завета ми, а сам мразиш наставленията ми и хвърляш зад себе си думите ми? Кога видиш крадец, сближаваш се с него, с прелюбодейци дружиш, устата си отваряш за злодумство, езикът ти коварство плете, седиш и говориш против брата си, клеветиш майчиния си син. А ти върши това, аз мълчах, ти помисли, че аз съм какъвто си ти. Ще те изоблича и ще представя пред очите ти твоите грехове. Имаме ли нагласа за покаяние, брати и сестри? Брат Петър ни покани да се смирим, покани ни към покаяние. Всеки ден трябва да си мислим за това. Едва ли е достатъчно? Ето какво казва Давид. Твърдо се уповавах на Господа и Той се наклони към мен и чуй моите вопли. Извлече ме от страшен рок, от тинесто блато, постави на камък нозете ми и утвърди и стъпките ми. Вложи в устата ми нова песен. Хвала на нашия Бог. Мнозина ще видят, че се и ще се побоят и ще уповават на Господа. Блажен, он е човек, който възлага надеждата си на Господа и не се обръща към горделиви, нито към уния, които се отбиват към лъжата. Много си сторил ти, Господи Боже мой, за твоите чудеса и помисли за нас, кой ще се уподоби на теб. Бих желал да проповядвам и да говоря за тях, но те брой нямат. Жертва и принос ти не пожела. Но продупчи ми ушите, всесъжение и жертва за грях не поиска. Тогава рекох: ето ида, в книжния свитък е писано за мен. Желая да изпълня волята ти, Боже мой, и твоя закон е в сърцето ми. Възвестявах твоята правда в великото събрание, не забранявах на устата си. А ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах в сърцето си, възвестявах твоята вярност и спасението от тебе и не затаявах твоята милост, твоята истина пред великото събрание. Не спирай, Господи, твоите щедрости към нас. Твоята милост и твоята истина нека ни пазят непрестанно. Амин. Нека Божията истина и Божията милост да ни пазят и ние да ги обичаме. Да ги обичаме заедно с Господа, защото ето Той ни казва: търсете им първо Божието царство и Неговата правда и всичко друго ще ви се предаде. Още блаженства. Блажение он е човек, комуто беззаконият са простени и чието грехове са покрити. Блажен е онзи човек, комуто Господ няма да вмени в грях и в чието дух няма лукавство. Докле мълчах, изтощиха се костите ми от всекидневното ми охкане, защото денем и нощем тежеше над мен Твоята ръка, Боже. Свежестта ми изчезна, като през лятна засуха, но аз Ти открих греха си,
и не скрих беззаконието си. Аз казах, ще изповядам Господу моите престъпления и ти сне от мен вината на греха ми. Затова всеки праведник ще ти се помоли овреме и тогава разливът от многото води няма да го достигне. Ти си моя закрила, ти ме пазиш от скръб, окръжаваш ме с радост на избавление. Ще те вразумя, казва Бог, ще ти посоча пътя, по който да вървиш, ще те ръководя, моето око е над тебе. Не бивайте като кон и като неразумна мъска, чието челюсти трябва да се обуздават с юзда и оглавник, за да ти се покоряват. Много са скърбите на нечестивеца, а който уповава на Господа, него милост окръжава. Веселете се в Господа и се радвайте, праведници, тържествуйте всички прави по сърце. Амин. Да бъде за всеки от нас тържество Божие. Всички знаем деветте блаженства, чували сме ги, но тук много интересно са развити в Божии псалми от Давид и ще ви кажа, те никак не са малко. Тук изброявам 16 такива, в които се споменават блаженствата от Господа. Макар и те да са посочени като 9 в неговата проповед на планината. Блажен е оня, който пригледва бедни и сиромаси. В злочест ден Господ ще го избави. Господ ще го запази и ще заварди живота му, той ще бъде блажен на земята. И ти няма да го предадеш на волята на враговете му. Господ ще го подкрепи в леглото на болестта му, ще измени цялата му постеля през болестта му. Рекох, Господи, помилвай ме, изцели душата ми, защото съгреших пред тебе. Враговете ми говорят зло за мен. Кога ще умре и кога ще загине името му? И ако някой дохожда да ме види, говори лъжа, неговото сърце трупа в себе си неправда и той, щом излезе вън, разправя. Всички, които ме мразат, шепнат си против мен, кроят зло против мен. Законопрестъпност тежи върху него, той легна и няма вече да стане. Дори човекът, който беше в мир с мен, комуто се осланях, който е ял хляба ми, тигна пета против мен. Знаете, че тия думи Господ Исус Христос ги цитира, когато споменава Юда. А ти, Господи, помилвай ме, изправи ме и аз ще им въздам. По това ще узная, че ти благоволиш към мен, ако моят враг не възтържествува над мене. А мен пазиш читав и ме поставяш пред лицето си навеки. Благословен Господ Бог Израилев от века и до века. Амин, амин, амин. Като кошута жедува за водни потоци, душата и душата ми, Боже, купнее за Тебе. Душата ми жедува за Бога силни, живи, кога ще дойде и се явя пред лицето Божие. Сълзите ми бяха хляб за мен, денем и нощем, когато всеки ден ми думаха, де е Твоя Бог? Колчем си спомня това, изливам душата си, защото съм ходил с много люди, влизал съм с тях в Божия дом, с радостни и славословен глас на празнуващото множество. Защо униваш душо моя и защо се смущаваш? Уповавай се на Бога, защото аз още ще славя Него, моя Спасител и моя Бог. Унива в мен душата ми и затова си спомням за Тебе от земята Йорданска и от Ермон и от планина Цоар. Бездна, бездна призовава с гласа на Твоите водопади, всички Твои води и Твои вълни преминаха над мен. Денем Господ ще покаже милостта си, нощем песен ще му пее, молитва към Бога на моя живот. Ще кажа на Бога, моя застъпник, защо си ми забравил? Защо ходя натъжен от обидите на врага? Сякаш костите ми се трошат, кога враговете ми се гаврят с мен и кога ми думат всеки ден, де е Твоя Бог? Защо униваш душо моя и защо се смущаваш? Уповавай се на Бога, защото аз още ще славя Него, моя Спасител и моя Бог. Никак да не се смущаваме от обидите на врага. Никак. Искате ли заедно да си кажем покайния псалм? Знаете ли кой? 50-ти псалм. Те и други имат такива, но 50-ти е
много. Вярно е, че тогава Давид го пише, когато е в един тежък грях, даже може да се каже двоен грях или троен, не знам точно как там някои ще го определят, но той е разтърсен от покаяние, искрено съкрушение, искрено желание да промени живота си и всички, които искрено желаят да направят това, тъй като сегашния ден е такъв, желаем да се съединим с Господа, е добре да го направим и ние. Ако имате желание, може да направим едно отричане, след това да се надяваме, че през това време брат Петър ще дойде. Сега дали стих по стих да го казваме това или просто да го изчита целия, кажете как желаете. Да си го кажем? Както си го казвам. Прочетиво, стих по стих да повтаряме. Да, може стих по стих, аз за това питам, ако искате, така, заедно да го кажем. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост. И по многото си щедрости изглади беззаконията ми. И по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие. Много пъти ме уми от моето беззаконие. И ме очисти от моя грях. Защото беззаконието си съзнавам. Защото беззаконието си съзнавам. И моят грях е винаги пред мен. Моят грях е винаги пред мен. Пред теб едничък съгреших. Пред теб едничък съгреших. И лошо пред твоите очи извърших. И лошо пред твоите очи извърших. Тъй, че ти си прав в твоята присъда. Тъй, че ти си прав в твоята присъда. И чиства в твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат. Ето в беззаконие съм заченат. И в грях ме роди майка ми. И в грях ме роди майка ми. Ето ти обикна истината в сърцето. Ето ти обикна истината в сърцето. И вътре в мен ми яви мъдростта си. И вътре в мен ми яви мъдростта си. Пораси ме си соп. Пораси ме си соп. И ще бъда чист. И ще бъда чист. Уми ме. Уми ме. И ще бъда по-бял от сняг. И ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие. Дай ми да чуя радост и веселие. И ще се зарадват костите от теб съкрушени. И ще се зарадват костите от теб съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми. Отвърни лицето си от греховете ми. И изглади всичките ми беззакония. И изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мен, Боже. Сърце чисто създай в мен, Боже. И правия дух обнови вътре в мен. И правия дух обнови вътре в мен. Не ме отхвърляй от лицето си. Не ме отхвърляй от лицето си. И светия твой дух не отнимай от мен. И светия твой дух не отнимай от мен. Върни ми радостта на твоето спасение. Върни ми радостта на твоето спасение. И с властния дух ме утвърди. И с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на твоите пътища. Беззаконните ще науча на твоите пътища. И нечестивите към теб ще се обърнат. И нечестивите към теб ще се обърнат. Избави ме от кръвнина Божия. Избави ме от кръвнина Божия. Боже на моето спасение. Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали твоята правда. И езикът ми ще възхвали твоята правда. Господи, отвори устните ми. Господи, отвори устните ми. И устата ми ще възвестят твоята хвала. И устата ми ще възвестят твоята хвала. Защото да би искал жертва. Защото да би искал жертва. Аз бих ти дал. Аз бих ти дал. Но към все съжение не благоволиш. Но към все съжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен. Жертва Богу е дух съкрушен. Сърце е съкрушено и смирено ти, Боже. Сърце е съкрушено и смирено ти, Боже. Ти, Боже, не ще презреш. Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион. Стори добро, Господи, на Сион.
по Твоето благоволение. Въздигни стените Йерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правда. Възношение и всесъжение. Тогава на Твоя алтар ще възложат телци. Благодарим на Господа. Брати и сестри, изключително ли е такова нещо, псалм или покаяние? Слава Бог! Божието присъствие дава сила, Божието присъствие дава и радост и възторг, но трудно ни е да се опитаме в такава атмосфера да бъдем, трябва да бъдем заедно и точно в такава атмосфера. Четенето на Божието Слово създава такава атмосфера. Искреното потопяване в Него ни прави по-близки и помежду си. Защото можем да си представим Бога като едно централно светило и ние обикаляме около Него. Колкото сме по-близо до Него, толкова и по-близо помежду си. Да опитаме да сме така. Тогава съм сигурен. Сигурно е и мнозина говорят за това. Божи люди от древност до сега говорят точно това. Колкото по-да се приближаваме към Бога, толкова и помежду си ще бъдем близки. И няма да има нито смущение, нито пререкание, нито гордости, стремежи на показване кой е по-голям. Нито някакви търсения на изгоди, каквото и да се сетиме друго. Мислех така, да, като си четем, да четем тези две послания, едното на св. Апостол Юда, а другото на св. Апостол Яков, разбира се, основно на Яков. И благодаря на Господ, нямаше нужда на брат Петър нито да му се обаждам, нито нещо такъв характер да стане. Той чети от него по-голямата част от това послание, говори точно за такива като нас. Изпитания ще има, имаше такива предупреждения. Не трябва да се очудваме, не трябва да се отчаиваме, обаче трябва да имаме готовност за сили и за борба. Трябва да имаме готовност, устойчивост да имаме, която единствено Господ може да ни даде. Да не прахосваме тая благодат, която имаме заради брат Петър и стремежа към чистото и пълно Евангелие. Да не прехосваме благодата, която всички от нас чувстваме и се надявам, ще продължим да чувстваме. В различни неразумия или пък подбътливости, това, което брат Петър спомена за някаква част тук от Славчо, това не е продажба на части, а това е опит за връзване. Казвам го съвсем директно. Това са магиоснически номера, които не знам той дали ги осъзнава, някой го учи ли, какво се случва, но ето като дойде брат Петър, след като свършим службата, си заслужава да поговорим по този въпрос, за да има яснота от всички и разбира се всички тия, които са изпитали нещо подобно или от него самия, или от други хора, няма да се очудат за какво става дума. Врага дебне непрекъснато и се опитва да ни впречи в неговите си планове, но трябва да е ясно, че ако се държим в Господа, няма страшно. А е важно да се държим в Бога по всякакъв начин и никак да не се хващаме на тия предложения да ухулим брата, сестрата, да покажем себе си или по някакъв начин нещо такъв характер да се получи. Но ето, брат Петър беше споменал, ако помните, че ще дойдат двама мъже. Дали едновременно или последователно, аз това не го разбрах. Но мисля, че дойдоха двама, по-отделно,
тия последни години. Ако щат да идват и още, трябва да сме стабилни и тогава няма да имам проблем. Тъй като брат Петър още го няма, имаме възможност да направим отричане, да се подготвим за това, което следва. И така, желаете ли? Да. Добре. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, пожертвал се на Голгота, пожертвал се на Голгота, на кръста, на кръста, за греховете на целия свят, за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, и си възкръснал за мое оправдание. И си възкръснал за мое оправдание. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С мисли, думи, дела. С мисли, думи, дела. Чувства. Чувства. Волно и неволно. Волно и неволно. Откакто се помня до днес. Откакто се помня до днес. Моля Те и Ти да ми простиш. Моля Те и Ти да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. И Те моля и Ти да им простиш. И Те моля и Ти да им простиш. Било то живи, живи или мъртви. Било то живи или мъртви. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички уния. На всички уния. Които са вършили зло против мен. Които са вършили зло против мен. Или против моя дом. Или против моя дом. И Те моля. И Те моля. И Ти да им простиш. И Ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им, от беззаконията им, от престъпленията им, от пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, моля Те, Господи Исусе Христе, моля Те, Господи Исусе Христе, унищожи проклятието, унищожи проклятието и го замени с благословение. Защото Ти като се пожертва на Голгота, на кръста, взе моите проклятия върху себе си. Взе моите проклятия върху себе си. И ме освободи от тях. И ме освободи от тях. Ако върху мен има изговорени клетви, ако върху мен има изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, заклевания, заклевания, връзвания и самовръзвания, връзвания и самовръзвания, и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий, дойди, Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. В Твоята църква. В Твоята църква. Сега и завинаги. Сега и завинаги. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи учители и служители. И от всичките мъжливи учители и служители. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам
нищо от тях. Нито те да имат нещо с мен. Нито те да имат нещо с мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С Твоята Пресвета Майка. С Твоята Пресвета Майка. Дева Мария. Дева Мария. С Твоите светии. С Твоите светии. Твоите ангели. Твоите ангели. И всички Твои угодници. И всички Твои угодници. Затова Те приемам. Затова Те приемам. За мой Господ и Спасител. За мой Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. Семейството ми. Семейството ми. От всяко демонично влияние. От всяко демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И душите на моите роднини. И душите на моите роднини. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Ти казваш, Господи. Ти казваш, Господи. Дойдете при мен всички отруднени и обременени. Дойдете при мен всички отруднени и обременени. И аз ще ви успокоя. И аз ще ви успокоя. Дойдохме при Теб, Господи. Дойдохме при Теб, Господи. Защото вярваме на, на думите Ти. На думите Ти. И Те молим. И Те молим. Спаси ни. Спаси ни. Изцери ни. Изцери ни. Развържи ни. Развържи ни. Освободи ни. Освободи ни. Благослови ни, Господи. Благослови ни, Господи. Сега и завинаги. Сега и завинаги. Амин. Амин. Закъсняваме народ Патриков, където Господи, пак издигам тази дреха на пламен. Освятия, души святи, освети тази дреха. Ето помазвам тази дреха на Кирто на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. И когато бъде поставено върху тялото на пламен, всички болестни злини да чисти духове, напуснете духа му. Напуснете душата му, напуснете тялото му, напуснете сърцето му, напуснете дома му, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Господи, помилвай го, души святи, Ти си животвер дух. Оживотвори го, Господи, оживотвори белия дроб и цели го. Амин. Аз приех от Господа това, що ви и предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, предложи и каза, вземете и ящете. Това е моето тяло, за вас преломяване. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчен пиете за мой спомен, защото колчен ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, дотле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господни. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа, се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, брата мой, кога се събирате на вечеря, чакайте се един други. Амин. Амин. Може да седнете малко. Ще си спомним днес за Христовите страдания. На плащаницата са изброени около 90 удара с камшик. Този камшик е бил
от волски жили, на които са навързани парченца от натрошени кости или парчета олово, за да може оловото е тежко, с голям замах и удар да се разкъсва тялото на Исус. И затова неговото тяло беше разкъсано и затова ние правим този спомен. Разчупваме, разкъсваме този хляб, за да можем всички ние да участваме и в Господната слава. Ония, които, разбира се, участват с вяра. Кой има право да участва? Оня, който е убеден, че наистина Исус е Божия син. Оня, който е кръстен. За съжаление, по евангелските църкви много хора ядат, които не са кръстени, нямат водно кръщение. Те са отстранени от Божието семейство. И затова много от тях закъсват. Защото си мислят, че така, като вземат от причастието, ще се и целят, и ще бъдат изцелени. Ами ще изцелени и получават заболявания, а някои и умират. Защото не различават Господното тяло. И така Исус умря на кръста за мен и за вас, за всеки един от вас. Редно е да изпитва човек сам себе си, дали е във вярата, дали вярва в Евангелието, дали вярва на всичко това, което е писано. Или вярва на някои неща, па други не ги вярва. А други не вярва. Който повярва и се кърси, ще бъде спасен. А който не вярва, е вече осъден. А в Марко казва, който не повярва, ще бъде осъден. И затова всеки да изпитва себе си. Вярваме ли, че Исус е Син Божи? Другото нещо, което хората не вярват, как е възможно една питка хлеб да бъде Христово тяло. Възможно е. Това, което за човеците е невъзможно, за Бога е възможно, защото за Бога всичко е възможно. Всичко. Как може това вино да стане на кръв Христов? И писани са книги, може да ги намерите по въпроса за Господната трапеза. И там ще видите големи професори, богослови, да говорят пълни глупости. Пишат, че това не може да бъде Христова кръв, защото Исус Христос още не беше разпъдната кръста, още не беше изтекла кръвта и откъде Той ще вземе кръв? Откъде ще вземе кръвта да даде на апостолите? Това е Неговата кръв. И затова питам тия професори, когато Лазар беше болен от 4 дни в гроба, Лазар не имаше никакъв кръв, някаква капка кръв. И нека да ми кажат лекари, специалисти, нали, които са специалисти, може ли да бъде възкресено едно тяло, в което кръвта вече е свършила, се е превърнала от медицината? Може да му влеят кръв от някъде, да вземат от друг и да го напълнат с кръв. Но, може би знаете, че на Дълес са му направили златен череп, защото той е имал тувор главата, и са го сложили в една камера и тялото му е замразено и чакат момента, когато науката ще започне да възкресява мъртви, за да може и Дълес да бъде възкресен. До там са я докарали науката. Но с една дума Исус каза, Лазар е, и Лазар възкръсна. Излез вън, откъде взема кръв Лазар, като беше в гроб. В какъв Бог вярваме? Много хора си въобразяват, че Исус Христос е един немощен мъченик. Оставил се там тия фарисеи, садокеи да го разпънат и да го убият. Ако беше истински, Бог щеше да ги помете. Щеше да ги помете и всички ние до един щехме да гориме в пада. И затова Той изтърпя вместо мен. И сега ние трябва да търпим. Ние трябва да търпим вместо тия, които не са повярвали. Когато ни укоряват, когато ни бият, когато ни преследват, това ни липсва на днешните християни. Търпение и смирение. Много
бомбастични думи се изговарят, много велики думи се говорят, но Бог търси смирение. Това, което ви казах от пророк Михей. Три неща иска Господ, о човече, от тебе. Да работиш справедливо, да обичаш милосърдни дела и кротко и смирено да ходиш пред Господа твоя Бог. Да ходиш кротичко пред твоя Бог. Да не се печеш. Това иска Господ. Дали работи справедливо? Аз съм свидетел, работил съм в заводите, наредили са тук на масите, минава някой началник и всеки чука, работи, чукат. Той влезе, тавите. Това справедливо работене. И да го излъжаме началник. Дали работиме справедливо? Обичаме ли милосърдни дела? Ама той не заслужава. Нищо, че не слушава. Ти прояви милост към него. Ти прояви милост. Това иска Господ от нас. Да ни види колко сме милостиви. Кога ще бъдем милостиви? Когато отстъпиме. Когато кажеме на гладния, ела да си разделим хляба с теб. И така, тази вечер си спомняме за Христовите страдания. Той беше наранен заради мен. Той беше бит заради мен. Той умря вместо мен. Той умря вместо теб, братко и сестро. И затова със страхопочитание да заставаме. Господи, изтигам този хляб, за да го благословиш, защото всичко, което ти благословиш, е благословено, което ти осветиш, е осветено. И те моля, Господи, да стане това, което ние вярваме, че ти преосъществяваш този хляб в твоето тяло, което твоето тяло беше пренесено като тяло на Агнец Божий, жертвен Агнец, принесен на Голгота на кръста за греховете на целия свят, за моите грехове и за моите, и за греховете на моите сестри и братя. Моля те да ни простиш греховете. Всички, които ще пристъпим да вкусим от твоето тяло, прости ни греховете, за да ни загинем. Защото ти си огън, който повярва. Освен, че си много милости, освен, че си много жалости, ти си също огън, който поражда недостойните и уния, които са нечестиви и чисти. Това ние всички сме недостойни. Едва ли има някой достоен. Достоен си само ти, Господи. Но ние разчитаме на твоята милост. И затова те молим. Благослови и освети всички, които ще вкусят от твоето тяло. Благослови, освети и преосъществи този хляб в твоето тяло. И разреши ни, и позволи ни да вземем и да участваме в тази Господна трапеза. Като си спомним за твоите страшни мъки, за твоите страшни страдания на Голгота, за твоята смърт на Голгота. Това прави твърдо верно, че ти умря за всеки един от нас. За да може ние да бъдем причастни, да причастни и на твоята слава в небето. Славяме те, величаваме те, кланяме ти се, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвени и благословени. Амин. Господи, ето пристъпвам със страх и трепет и благословение към Тебе. Взимам частица от Твоето тяло. И желая да бъда съпричастен и както на Твоите страдания, така и на Твоята слава. Господи, позволи ми да взема от Твоето тяло. Благодаря Ти, че ми позволяваш. Амин. Панчо, 8-ми псалом.
за първия певец на гетски инструмент, Давидов Псалом. Йова Господи, знаеш колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Ти си поставил славата си над небесата. Из устата на младенците и сучещите укрепил си сила поради противниците си, за да накараш да мъкне врагът и отмъстителят. Когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил, казвам си, що е човек, за да го помниш, или човешки син, за да го посещаваш, а Ти си го направил само малко по-долен от ангелите или Божеството. И със слава и чест си го увенчал. Поставил си го, Господар, над делата на ръцете си. Всичко си подчинил под нозете му. Всичките овце и говеда, още и животните на полето, въздушните птици, морските риби и всичко, що минава през морските пътища. Йова Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Малката бойка тука ли е? Господи, издигам и Твоята чаша на Новия Завет. Това е Твоята кръв на Новия Завет, която се проли за мнозина. Тя се проля на Голгота на кръста, за да можем и ние да живеем. И затова те моля, благослови, помилвай, прости и освети всички, които ще пият от тая чаша. Благослови, освети и очисти всички, които ще пристъпат с търпопочитание към Тебе и ще се присъединят и ще се причастят към Теб, Господи. Моля Те, преосъществи това вино в Твоя кръв. И аз изповядвам и вярвам пред цялата сила на врага, пред ангелите Господни, че с вяра пристъпвам и пия от тая чаша и заедно с това вино. Пия Христовата кръв, която се проля за мен и за моите братя. Амин. Брат Яворе, вземи и пий. Това е Христовата кръв, която за теб се пролива. Брат Иван, вземи и пий. Това е Христовата кръв, която за теб се проля на Голгота на кръста. Да си спомним за Христовите страдания и за Христовата смърт, благодарение на която ние сме живи. Господи, нека всички, които вкусат от Твоята кръв, бъдат осветени, очистени и кръвтът ти да види през сърцата ни, да освети сърцата ни и да направи сърцата ни жилище на Святата Тройца. Дойди, Души Святи, и изпълни ни с присъствието си. Ела, живей в нас, бъди с нас, бъди в нас, бъди при нас, бъди винаги с нас, Господи, слава да бъде името Ти. Помогни ни това благословение, което тук получаваме, да го занесем по домовете си и освети, очисти домовете ни. Молим и те упази домовете на християните от всяка вражеска сила. Господи, и цели тия, които идват при Тебе с вяра. Защото в Твоята кръв има сила за изцеление, има сила за прощение. В Твоето тяло има сила за изцеление от всяка болест и от всяка ливост. Изцели телата ни, освети душите ни и духовете ни, и молим Те да бъдат свързани духовете ни със Святия Божи Дух, ръководи ни и пази ни, Господи. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни позволяваш
и този път да си спомним за Твоите страдания и за Твоята смърт. И това ще правим, докъде дойдеш Ти. И ние вярваме, че Ти ще дойдеш, Господи. Защото белезите на Твоето идване се увеличиха много и те ни подсказват, че Ти скоро ще дойдеш, за да вземеш своите си, тези, които са вярвали и са участвали в Господната трапеза, като са вярвали на Твоите думи. Който пие моята кръв, има живот вечен. Който му яде моето тяло, ще бъде възкресен в съдния ден. Господи, ние ядеме Твоето тяло. Господи Исусе, ние пием Твоята кръв. И вярваме на думите Ти, че Ти говориш истината. Слава да бъде името Ти. Сега Те молим, Господи, за Елия. Изцели лявото й ухо, молим Те, Господи, за пламен. Изцели белите му дробове и възстанови го, Господи. Молим Те за сестра Розалия и за Кристина. Изцели Кристи, Господи, изцели Кристини от сводия Той, който измъчва. Моля Те, Господи, развържи я, освети тази дреха, Господи. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за всички уния, които уповават на Тебе, надяват се на Тебе. Господи, помилуй, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Исусе. Молим Ти, Господи, за болните, за страдащите, за вързаните, за измъчваните. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи Исусе, молим Ти за уния, които са в чужбина. Господи, моля Те, когато слушат нашите предавания и пред техните, на техните маси има безквасен хляб, молим Те да осветиш тесния хляб и да го преосъществиш, където и да са полицейство на земята, в Германия, в Америка, в Канада, където ни слушат, преосъществи тесния хляб в Христово тяло и на тяхната маса. Ако има чаша с вино, освети го и преосъществи го в Твоя кръв, Исусе. И те по домовете там в чужбина да едат Твоето тяло и да пият Твоята кръв. Благодарим Ти. Освети ги там, където и да са, в Германия, в Испания, в Швеция, в Финландия, Канада, в Америка. Наши брати и сестри, българи, които ни слушат и имат на масата безквасен хляб и вино, преосъществи го в тяло Христово и кръв Христова и причасти ги, Господи, към Твоята църква. Благодарим Ти, Исусе, славим Те, величаем Ти, Свята Тройце, един Бог от чудеса. Благодарим Ти. Имаме едно видение за след Господната трапеза. Виждам една пожарна кола и пожарникари около нея и се вижда изгъртена къща, която е горяла преди това. Това е след Господната трапеза. Мисля, че тия дни се навършва една година от тежкото земетресение в Турция и Сирия. Пачо, повтори го, защото аз нищо не чух. Ела тук по-близо. След Господната трапеза, да, виждам пожарна и екип от служители пожарникари, които са изгасили горяла къща. А второто е, че тия дни се навършва една година от земетресението в Турция и Сирия. Една година беше на 6 февруари, Павчо. На 6 февруари. Как иде? Добре. Сега има няколко бележки тук. Исус Христос
да ме изцели, ако иска, от Ели. Иска Ели, иска. Проповедника от Арменската църква е в Пирогов, опериран, сини на сестра Мария, за изцеление. Сестра Мария от Арменската църква, милост Господи. Сина й, нали искаше да си намери съпруга, този силния. Брати и сестри, моля да се помоли за изцелението и на възпаление слухов нерв на лявото ухо след прекарана вирусна инфекция сестра Елия. Амин. Да се помолиме за сестра Краси, да я укрепи във всичко за слава Божия. Благодаря ви. Брати и сестри, молете се за Николай от Годеч, 52, откакто е в кома, положението не е променено. А съпругата му е изписана и е добре. Благодаря ви много за застъпничеството, сестра Мария. Амин. Господи, молим ти за този наш брат от Годеч, смили се над него и събуди го. Ти си възкресението и живота. Предаваме го на Твоята благодат, в Твоите ръце. Помилвай го, смири се, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, помогни и на Краси. Милост, Господи, за Елия, изцери лявото й ухо. Докусни се до лявото ухо и изцери, Господи. Молиме Те за проповедника на Арменската църква. Той е син на сестра Мария Арменката. Господи, помогни му и изцери го да бъде жив и здрав, да се върне при майка си. Милост, Господи, за сестра Ели. Ето тя е смирена и казва, ако искаш, Господ, да ме изцери. Изцери, Господи, и покажи, че искаш. Слава да бъде на името ти. А тук са всички наши брати и сестри. Брат Петко не отговаря, чувам някаква тъжна мелодия по телефона. Издигаме тези брати и сестри и те молиме, Господи, помилвай ги, благослови ги, ти ги знаеш по-отделно. Много пъти сме ги чели пред Тебе, знам, че са записани на небето. Отговори на всяка нужда. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Амин! А сега да изпееме хим. Има някой, който... Има още една бележка. Брати си, че да се помолим за Милка на 88 години с деменция. Бог да се смири над нея. Да се помолим и за Владимир и Панайот, за покаяни и за подходящи съпруги. Господи, издигаме тази молитва, тази нужда, тези нужди пред Тебе. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Амин. Алилуя. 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 Аллилуйя. Аллилуйя.
който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите, великият пастир на овцете Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята Му, като върши у вас каквото Му е благоугодно, чрез Христа Исуса, Нему слава во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. И в цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.